това видео искаме да ви информираме как да подадете сигнал за насилие на деца в движение. Това са деца мигранти, бежанци, търсещи закрила, временна закрила, придружени и непридружени. Насилие е когато някой ви наранява физически, емоционално или сексуално. За съжаление, насилието може да дойде от всеки. Непознати, трафиканти, каналджии, полиция. Или някой, на когото имаме доверие. Учители, работодатели, семейство или други деца. Ако това се случва с вас като дете-мигрант или с дете-мигрант, което познавате, може да се обадите на 116-111. Това е официалната линия за помощ при насилие над деца в България, която оперира само на български език. Ако говорите друг език, може да изпратите съобщение до Центъра за правна помощ Глас в България, като използвате QR линка в края на видеото.